Имало едно време, има и сега, хора, наречени шамани. Те обаче не приемат думата шамани, наричат себе си лечители. Вярват, че молитвите и желанията се материализират и затова предупреждават да внимаваме за какво се молим. За тях търпението и благодарността са висши ценности. Не насилват нещата и използват оптимално това, което имат. Никога не бързат за никъде. Припряността е непозната за тях. Казват, че най-важното е да следваш сърцето си. Само тогава няма от какво да се страхуваш. Шестдесетгодишният Фернанд Никое, с духовно име Леден кристал, е от племето Атикамек, племе на пацифисти. Дядо му е бил лечител, починал преди неговото раждане. В младите си години Фернанд се загубва в гората и 3 дни търси път към дома си. Било е много студено, посред зима. Обесилен заспива върху леда на замръзнало езеро, но вятърът го събужда, настойчиво шепнейки името Леден кристал, спасявайки го по този начин от бялата смърт на севера. Другият участник в ритуала е Белия вълк. За да оцелее, неговата фамилия е принудена да се откаже от индианските традиции. Единствено той съхранява обичаите на племето си. Като дете има за приятел вълк, който всички мислят за куче. В момент на игра вълкът го захапва и духът на дивото животно влиза в кръвта на малкото момче. От тогава са способностите му да лекува и провижда. Като млади и двамата мъже търсят развитие. Искат да учат и да работят, но единственото, което получават от мениджърите на резервата, в който живеят, е препоръката да посещават психиатър. Северноамериканските индианци все още живеят в отдалечени и изолирани от цивилизацията области, резервати, в среда на вегетиране. Стимулирани са да не търсят кариера и светска реализация. А доскоро тези от тях, които искали да възродят столетните индиански традиции, били насилствено лекувани с медикаменти в клиники. Правителствата на САЩ и Канада забранявали племенните ритуали. Случаите на изнасилени в лоното на църквата момчета и момичета са стотици. Днес коренните жители на Северна Америка могат отново да бъдат себе си. Като наред с изчезването на унизителното им название диваци, все по-често се чува определящата ги дума неоризо, истински човек. Според представата на северноамериканците, истински човек е този, който съчетава в себе си 4 групи енергии – физически, емоционални, мисловни и духовни, и е отворен към 4 посоки на света. Светът е кръг с 4 посоки, 4 тотема и 4 цвята. Изток – орел и червен цвят, запад – мечка и черен цвят, север – костенурка и бял цвят, юг – вълк и жълт цвят. Трябва да съчетаваме и 4 цвята, за да сме здрави. Това са и 4 цвята на човешките раси. Като всяка раса отговаря за определен елемент – земя, вода, въздух и огън. Катрин е получила духовното си име Бялата вълчица на изтока от баба си. Тя е от племето Кри, от клана на Черната мечка. Кланът на всички лечители от този район на Северна Америка. Дъщеря ѝ е Червен облак. Бялата вълчица на изтока внимателно въвежда дъщеря си в лечителската практика, знаейки, че всеки от нас има 3 нива на обучение. Опитността на другите хора, сънищата и медитацията. Тя може да бъде изцяло с нея само в първото ниво и да я подготви за другите 2, през които обаче червения облак сама трябва да премине. Нанатасис. Дядото на Нанатасис е дал духовното й име Колибри. Според знанието на рода й, човек е здрав, т.е. съчетава 4 цвята само когато е свързан с Създателя. Създателят е навсякъде, включително и в нас.
С разширяване на знанието ни, ние го откриваме на все по-нови и нови места, защото Той е създал както видимия, така и все още невидимия за нас свят. Няма списък с забрани, задължителни неща, няма поощрения и наказания. Когато направиш нещо лошо, ти се самонаказваш. Съвестта ти, т.е. Създателят, който живее в теб, е този, който те наказва. Най-лесно можем да се свържем с Създателя, когато сме навън, сред природата, с тишина в себе си. И летела пеперу давай до доле, дай Боже дъжд. Летела пеперу давай до доле, дай Боже дъжд. Навън сред природата търси връзка с Създателя, с Бог и мюсюлманина Салам Масиха. Той е от Северен Ирак. В името на Бога, вечният, милостив и всеблаг. Няма нищо друго освен Него и извън Него. Той е началото и краят. Той е навсякъде и вечно бдящ над всички и всичко. На Него принадлежи видимото и невидимото. Само по Негова воля се случват нещата. Сега, преди и за бъдеще. В Негово име. Това е истина. Дай Боже дъжд, дай Боже дъжд. Кръста носим, Бога молим, Господи помилуй, Господи помилуй, да зароси Господня роса, Господи помилуй, Господи помилуй, кръста носим, Бога. Това е много силна броеница, да. Вярата си в Бог чрез молитвата отстоява и християнката Красимира от България, която заедно с мюсюлманина Халид помага на хората, преплитайки религия с предрелигиозни ритуали и практики. Оригинални стрели имам. Ето стрелите. Това всичко е оригинал. Аз гледам почти 20 години. От 99-та година съм почнала да гледам, но при мен има родово. Баба, прабаба, аз съм трето поколение. Това е от Господа. Аз съм родила 7 дете на майка ми. Отвътре ми идва, да. Значи, примерно, каза на човек, ти няма да пътуваш днес или трябва да пътуваш. Значи, съпадеш палеца, катастрофа или това, който му е слушал, но отвътре ми идва това нещо. Просто това е, как ти кажа, интуиция. Аз съм християнка, да, той е мюсюлманин, обаче едно не е мисъл, всичко не е едно. Аз съм моля, да, правя молитва, сутрешна молитва към Господа, моля се за всички мои приятели, моля се за целия свят, всички хора да са добре, да няма война, да сме щастливи, да сме здрави, да помагаме един на друг. Но трябва да знаеш, българи не може да разбавят магия. Това са турци, араби, арменци, цигани. Магията е различна и са много видови магии. Значи, има предметна магия, има по снимка магия, има помисъл магия, на име правена магия, на много магии. Зависи какво е. На гроб може да правят магия. Зависи кой за какво е. За любов, за раздяла, за смърт. От цял свят хора идват, от чужбина хора идват, с преводачи хора идват. Въобще, аз не съм мислила, че гледам, не съм знаела. За възстановяване на физическото, емоционално, ментално и духовно здраве, лечителите използват огън, вода, растения, кристали и дори части от животни.
И днес, според традицията, може да убиеш животно, но само ако преди това си изпълнил специална церемония по свързване с духа на животното, на която си поискал разрешение и извинение за това, че ще го използваш за лечение или за храна. Бялата вълчица на изтока сама бере растенията, събира кристалите и лови животните за лечителската си практика. Никога не купува лекарства от аптеката. Лекува всеки човек индивидуално след дълъг разговор с него. Докато тече този разговор-церемония, идват много духове, които помагат да се намери правилното лекарство. Ние сме съставени от 4 нива – физическо, ментално, емоционално и духовно. Като физическото тяло е срещуположно на емоционалното, а менталното на духовното. Проблемите в емоциите пораждат проблеми в физиката, а проблемите в мисленето пораждат духовни проблеми и обратното. За свързаността на материята и духа най-ясен пример са кристалите. Така, например, кристалът турмалин помага на сърцето, като влияе пряко на емоциите. Турмалинът създава линк, връзка, чрез която откриваме емоционалния си проблем, породил сърдечната болка, помагайки ни по този начин да го преживеем осъзнато и да се освободим от него. Друг пример. Заболявания на бъбреците и пикочопроводите са следствие на притеснение, стрес и прекалено много вълнения. Затова всеки път, когато усещаме дискомфорт в тялото си, трябва веднага да проверим каква емоция се заражда у нас и да работим върху нея, за да не я превръщаме в болест. След лечение изхвърляме кристалите във вода, защото те видимо са земя, но преди да се роди земята, всичко е било вода, т.е. ние сме дошли от водата. Емоциите могат да бъдат контролирани, като се научим да говорим за проблемите си с водата, с огъня, с вятъра или с дърветата, т.е. с 4 стихии. Когато си много ядосан, напиши го на лист и го изгори в огъня. Така енергията ще се върне при теб пречистена. Кръста носим, Бога молим, Господи помилуй, Господи помилуй, Лазаро Господи Роса, Господи помилуй, Господи помилуй. Кръста носим, Бога молим, Господи помилуй, Господи помилуй. Далеч на изток от Канада също вярват, че енергиите могат да бъдат пречистени, но не само с огън и вода, а и с думи. Молитвени думи, изречени от посветен човек. Както ручи водата, така да ручат дъждовете. Да пораснат нивите, да са пълни хамбарите. Хамбарите и кошовете. Завърти се пеперудо, да се въртат облаците. Пресейте я с ситото, да е сита годината. Напълнете и турбите. На границата между просветлението и измамата, някои хора могат не само да трансформират енергиите, но и да погледнат отвъд видимото. Да, дай ми дясната ръка. Дай сега. Спи. Така, тук. Да, днеска голям филм правим. Ние сме луди филми. Ти ходиш ли на църква въобще някога? Колко понякога? Значи, слушай от мен съвет. Руската църква ще отидеш. На Свети Серафим. Каквото желание имаш, го написваш и се помоли какво ще стане. Всичко ще стане, което искаш. Аз като заминавам за Египет, винаги през Сръбската църква минавам и така заминавам над граница. А сега, да видим. Значи край морето умре се най-добре. Да, ти трябва да живееш до морето, край море, моето момче, да знаеш. Пари на пътя ти, напред-назад ходиш. Къде ходиш напред-назад, не те знам. Значи, много интересна работа. Голям късмет имаш, обаче ти се отстрани към нещо, което ти искаш. Какво искаш, не те знам. Подарък от съдбата имаш, нещо имаш някаква цел. Да, има моменти, много седиш вкъща, моето момче, да това вкъща седиш. Седиш и ти се излезе, какво и не знам. Трябва малко се обърнеш към емоции, към любов, моето момче. От 6 години си голям застой. Пълнеш от нерви. Ще може човек да пълне от нерви? Не ли пълнеш от гласа? Как да не? Слабеш пълнеш? Някаква любов си имала отдавна, обаче ти не е сега. Това е отдавна нещо. Отдавна какво означава? Ти как разбираш 3, 6, 9. 3 години, 6 години, 9 години. 3 месеца, 6 месеца, 9 месеца. Това е. Може и да е 9 месеца. Може би 3, 6, 9, това ти говоря. 9 месеца. 1, 2, 6 или 7 души заедно. 7 души заедно, бе? 6-7 души заедно, да. Ние в момента сме заедно повече от 7 души, но това е друга тема. Повече карти нямам. Това е. Да ми няма повече души. Майка ти и ти си голям тандем. Значи,
Един път се карат един такова, един път така, един път така. За да знаеш майките до тебе. Това е винаги от тебе майките. И много ти завиждат. Кой бе? Да вземеш да прекадиш цялата къща. Да прекадите цялата къща. Да прекадите. Да, виж. Цялата къща. Да прекадят. Те много очи имат на къщата, много очи имат. Значи любовта му идва в работата. Такова става любовта, не знам, нещо емоционално в работа обаче, да знаеш. Или самата работа му дава любов, има нещо, което е такова, да знаеш. Трябва да имаш куче или котка. Животно. Имаш ли? Точно куче, котка му носи късмет. Пеперуда одеше и се Богу молеше. Масиха се свързва с Бога чрез постоянна молитва. Той знае, че където и да се намира по света и във всяка част от секундата с него е Бог. Това му дава кураж да преодолява изпитанията на живота и да помага на хората. Масиха не използва билки, кристали или части от животни. Той вярва, че единствено думите, които изричаме в сърцето си, са най-добрият щит срещу болести и проблеми от всякакъв характер. И точно думите молитва са най-надежната защита срещу това, което хората наричат магии. Думите ни осигуряват най-надежната връзка с Бога в нас, което ни предпазва от среща с дявола. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Това, което наричаме дявол, са всъщност енергии, създадени от нашите мисли и чувства. Те непрекъснато обикалят около нас. Понякога тези енергии се сгъстяват и може да бъдат видени. Северноамериканските индианци вярват в това, защото знаят, че всяко нещо има своя енергийна структура, дори мислите и чувствата. Сгъстяването на енергията води до образуване на видими кристални форми, които могат да приемат различни очертания. За предпазване от различни вредни енергии, лечителите на Севера са изработили множество ритуали, които съпътстват човека от люлката до гроба. При прохождането, например, както и при започването на всяка нова дейност, обуваме малкото дете или съответно големия човек с нови мокасини, които не трябва да са докосвали земята до този момент, и го пускаме да върви в очертан кръг. През първите 3 дни след смъртта пък не споменават името на починалия, за да не го върнат от пътя му в отвъдното. Вместо него казваме сина или дъщерята на еди кой си. В гроба слагаме негови малки неща, които го определят като какъв човек е бил. Никога не отбелязват деня на смъртта. Празнуват само рождения ден, като канят духа на починалия да се присъедини към тях, слагайки някакъв негов предмет на масата. Лечителите на Севера утвърждават вярата в предишен и следващ живот. Чрез участие в различни церемонии, всеки може да види какъв е бил в предишния си живот. Но никой не може да види какъв ще бъде в следващия живот, защото все още го изработва тук и сега. Прераждаме се сред различни хора на различни континенти. Всеки се е прераждал, но... Тъй като имаме много тела, физическо, емоционално, мисловно, духовно, не се прераждаме чрез всички тях. Физическото тяло е от Земята, а другите от звездите. Предчовеците не са се прераждали. Те имали само биохимично тяло. Затова са изчезнали завинаги. След като боговете ни дават и другите тела, ние започваме да се прераждаме. Прераждаме се чрез звездните си тела.
т.е. чрез духа и душата. Именно чрез тези тела ние сме научили какво е красиво. Преди да имаме звездни тела, ние сме били като всички останали животни на Земята. След това обаче и ние сме станали богове. А това е станало така. От друго измерение дошла много красива жена. Тя танцувала омагьосващо и чрез музиката и танца донесла на човеците представата за красиво и грозно. Тя все още е тук на земята и танцува всеки път и на всяко място, когато чуе красива музика. Тя е раждала и ражда до днес деца на хората. Не всеки я разпознава, дори и да я вижда. Прераждаме се не само за да създадем нови хора, деца, но и за да родим нови чувства, мисли, творчески образи. Ако само раждаме хора, оставаме изцяло на физическо ниво. Ние проявяваме звездната част от себе си единствено и само със създаването на красиви чувства, мисли и творчества. Нещо повече. Кръста носим Бога, молим Господи. Ние се прераждаме не само на тази планета. Преражданията ни в други светове обаче отново са с хуманоидни форми. Животните също се прераждат. Те имат свой път. Три същества раждат живота. Първото същество, което не е нито мъжко, нито женско, създава двете други същества – мъжко и женско. От своя страна, мъжкото ражда материята, а женското – духа. Всеки от нас съдържа и мъжкото, и женското начало. Първият дошъл на земята дух е Уисигаджок, син на Бог. Създал ни е баща му. Баща му го е изпратил да помага на хората, да ги учи на различни умения. Уисигаджок е взел земно тяло и му трябвало доста време, за да го опознае. Всъщност, всичко е от небето, само тютюнът е от майката земя. Затова за нас тютюнът е свещен. Има и други свещени неща, разбира се, но тях все още не сме ги видели. Тоест, ние ги виждаме, те са около нас, но все още не ги разбираме. През 1987 година дойде комета, която промени цялата природа, поведението на животните и хората, температурата на Земята и още много други неща. И духовете пазители си заминаха със същата тази комета през 1987 година, защото си свършиха работата, за която бяха дошли преди хилядолетия. Сега ние сами носим отговорност за себе си, грижайки се за природата. Нещо повече, няма вече опасност от лошите духове, защото и те си заминаха заедно с добрите. Духовете са били тук, за да отгледат човечеството в неговото детство. Заминали са си, защото вече сами трябва да се справяме. Останали са само няколко духа, които да ни наглеждат, без да имат право пряко да се намесват в живота ни. Кометата от 1987 година даде енергия на всички хора по Земята и затова така наречените водачи, гадатели, лечители и лидери постепенно започнаха да губят дарбите си. На хората вече не са им нужни посредници. Всеки сам получава необходимото му знание, но трябва да се свърже с себе си. Пеперуда одеше и се Богу молеше, дай Боже дъжд, да се роди кукуруз, да се роди жито, просолече ми е всекако, дай Боже дъжд, дай Боже. Тези, които имат нужда от помощ, за да се свържат със себе си, могат да ползват различни способи, като така, например, темаскал, шатрата на изпотяването. Всеки трябва да се научи да разговаря с тялото си. Тялото е свещено и ние трябва да го уважаваме, като се грижим за него. Трябва да уважаваме вярванията на другите, да не ги оспорваме, защото всеки има своя индивидуална връзка с себе си. Всеки има свой път на развитие. Вече няма нужда от специални аксесуари и ритуали, за да се свържем с себе си. Шаманите, за разлика от свещенослужителите, не отделят човека от Бога и заобикалящия го свят. Те вярват, че всички ние сме едно цяло.
като мисията на човека е да се грижи за живота. Само ако правим това при живе, ние можем след смъртта си да се слеем с там, откъдето идваме. Прераждаме се безброй пъти в различни образи на мъже и жени, следвайки тази своя мисия. Ако искате, вярвайте, ако искате, не. Но далеч и близо до нас има хора, които виждат света по различен начин. Имало ги е, има ги и ще ги има в една приказка за вярата. Приказка без край.